И какво става, хора? Аз съм Дравеги Гейминг и днес ще снимаме в Magmacraft. Ето аз съм си направил къщата, не много яка, много голяма. Аз тук съм си събрал моите глави, ето ги. Който иска да джойне, да се купува някои от моите глави. Честойте, чакайте ги, да ги махна. Той закомня тук, аз тук не ги слагам. Той пък закомня тук. Той така, той. Оф, трябва да се направя нов чест, хора. Чакайте. Те още на честа. Чакайте. Ето беготайният. Чакай. Аз имам 24 диаманта, 5 ендър перли, Golden Apple, Power 4 Flame 1 и те са ми полшъмките. И тук пишете кит. И тук с всичките китове, той е най-добрият кит. Тези китове. Да, чакайте. Чакай. И чакайте да се сложат тези честове тук. Аз сега се телепорта до един мой приятел тупа. До черта Блак. Има някакъв подарък за мене. Това му е да правим да се движа. Ето. Не. Не мога. Кой? Вау! И аз съм мехам от тук. Най-тъпия подарък на света. Не много тъп, искаш да кажеш. Чайте. Чайте да се направя някакви табелки. Табелки. Сега го слагам тей. И тей. Правя тей. Кой няма? Чакай, бе. Чакай. Ало. What the fuck? Къде ми е? Ало. Ало. Окей, се тая. Къде ми отидаха? Това е много странно. Окей, се тая. Сега тук говоря с един мой приятел. Чакайте.
Аз снимам клипче, ако не знаеш. Аре, затвори се, бе, ате. Тук ще е лут, ате. Всичките ми дървета. Майнкрафт. Чакай. Ало. Окей. Да. Нищо. Тук сега ще е стон. Чакай да ви изяда в Warp PvP. Тук е, да, лаги, знам. Чакайте. Не. Чакай, че ме на 16 чунка. Тук е PvP-то. Тук е да се... Чакайте, тук да се събирате храна. Моя е... Трябва да ви е Fire Respect. Чакайте. Чакайте. Бък. Чунва Home. Тук даже може да те сменяте скиновете. Пишете... Чакайте, скин. Например... черта ди. Ето, Дироди имате. Аз съм Дироди! Чакайте да се сложа всичките. Еби хора, това ще е ключето. Това хареса ключето. Абонирайте се и чао.